Da. Може да почне да говориш. А, здравейте! Swing, beginners, Charleston, грубо. Ще направим send-out, тока или underarm, свободна смяна, същата фигура, която просто пускате ръката и стендинг, прибиране на ногу. И накратко взехме фигури, които от затворен това да излезем в отворен, да направим някакви фигури в отворен и след това да се върнем в затворен. Сендаут изглеждаше така, всичките фигури са на 6 такта. Имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6. След това за високата смяна имаме 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тежестта ни трябва винаги да свършва на десния, на навичането на левия крак. Свободната смяна 1, 2, 3, 4, 5, 6. Прибирането 1, 2, 3, 4, 5, 6. От тази страна. И плавам, да. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6.